Приваляванията в Добричка област започнаха на 22 март и въпреки, че валежите не са сериозни, екип на медийна група Добруджа реши да провери какво е състоянието на отводните канали в нашия град. Посетихме улиците Копривщица, Отец Паиси, Калиакра и Поп Богомил. Това, което видяхме, не ни дава основание за тревога. В момента се намираме в хидрометеорологичната обсерватория в Добрич и разговаряме с нейният ръководител Станислав Рачев. Проверихме какво е нивото и на водата в отводните канали в нашия град, но все пак видяхме, че няма нищо притеснително, но да кажете и вие вашето мнение като специалист. От както са започнали валежите от 22 март до момента, за цялата област въобще е валяло около 15 до 20 литра, за, говорим за тези 3 дни. По прогнози на нашите специалисти ще продължават тия привалявания, които временно утре ще спрат, нали, в събота и неделя отново се появят, но няма да има някакви сериозни количества, които представляват опасност. А има ли достатъчно влага в почвата? Ами, колегите, които се занимават с това, агротехниците, хората си правят тия техните измервания, които все още не са за този месец, не са ги правили, но горе-долу са в нормалните запаси. Тоест, дори и природата да ни изненада, почвата все още има възможност. Има възможност за да поемем още валежи, да. Какви температури да очакваме? Ами, до събота неделя в границите от минималните от към 3 градуса до около 10 до 12 градуса. Това много зависи от вятъра. Примерно той всеки ден ще е различен. Един път ще е от север, един път ще е от юг. Тия 3 до 10 градуса, минимални и максимални. А кога ще се запролети наистина и кога ще можем да видим вече цъфнали дървчета? Ето, една доста места има цъфнали дървчета вече. Запролетяването вече, в смисъл по-топличко, разбирате, постепенно ще започва, но по принцип колегите от София, които правят такива прогнози за сезоните, предполагаха малко по-хладна и по-влажна пролет.